Хоризонт. Тревожно закъснение за изключване на второ споразумение с Полша за поддръжката на миговете. Това отчитат от военно-въздушните сили. Началника генерал Румен Радев обясни, че това прави рисково и тази година безопасността на полетите. Военно-въздушните ни сили отчетоха дейността си за 2015 година. С явната част от проблемите ни запознава Добромир Видев. През февруари единият от двата мига, които получиха двигатели от Полша, ще бъде готов да лети. Предупреждението на генерал Радев, че освен от двигатели, изтребителите се нуждаят и от системи, се сбъдна. И така, от 26 януари единият от самолетите чака колесник. За сега военно-въздушните сили ще разчитат на своите сили и средства. През 2016 година ще продължим да удължаваме изтичащия технически ресурс на авиационната техника. Изцяло с наша експертиза, с помощта, разбира се, на Института по отбрана. Риска е не само технически, риска е и организационно. Какво им предвид? Хората, които от инженерно-технически осигуряващи състав, които са разчетени да осигурят полетите, се привличат за такива несвойствени дейности, защото наша работа не е да удължаваме ресурс. Това е работа на други структури. Наша работа е да организираме и провеждаме полети. Така че ние тези ограничено ни като количество хора трябва да ги привлечем за допълнителни несвойствени дейности, които, повярвайте ми, изобщо не са в малък обем. Това са сериозни неща. Да минимизираме риска за здравето и живота на летателния състав. Генерал Радев, това ли е схемата, която ще използвате сега за тези два изтребителя с полските двигатели? Защото бяхте казали, че имат ограничен ресурс, дори да имат двигатели, други системи имат нужда от ремонт. Ресурса на колесниците на този самолет, с който специално направихме първите полети с полските двигатели, стече на 26-ти този месец. В момента по самолета се извършват дейности по удължаване на ресурса и в началото на февруари той ще бъде отново готов за полети. Така поетапно ще преминат всички самолети. И не само за колесниците, за удължаване на други важни агрегати, без какъвто процес те нямат право да летят. Генерал Радев обясни, че е нормално да има съвместна охрана на въздушното пространство с друга държава. Но въпросът остава дали ще бъде записано и задължителното участие на българските изтребители. В момента въпросът се обсъжда в ресорната комисия на второ четене. Депутатите приеха на първо четене предложението, но без поисканото от БСП задължително участие на наши изтребители. Генерал Радев. Нашите виждания са много прости и ясни. Ние се стремим към повече способности, заедно с нашите съюзници, но в никакъв случай да не се създават предпоставки за отказ от участие на наша изтребителна авиация в този съвместен Air Policing. Нормално е да бъдем водещи. Това е задача на наша територия и България е отговорна за тази част от пространството в интегрираната система за противовъздушна отбрана на НАТО. До сега, дори при тези крайно тежки условия, ние не допуснахме и никога не сме допускали да не можем да излетим. Ние се надяваме силно, че нашите държавни мъже ще проявят един наистина държавнически подход и закона ще има необходимата формулировка, така че да не допуска двусмислено тълкуване. Според генерал Радев, проектът за нов изтребител е трябвало да бъде внесен най-късно през октомври миналата година, когато вече е станало ясно, че има подкрепата на държавното ръководство. Истинското решение за бъдещето на изтребителната ни авиация, за нашата надежност, за изпълнение на съюзническите ни ангажименти, това е придобиването на нов тип боен самолет и час по-скоро внасяне на проекта. Моите опасения са, че до края на тази година няма да има договор и определените целеви средства няма да бъдат оползотворени. Този нов тип изтребител не идва наведнъж, не се изсипват 8 или 12 или 16 самолета на куп. Те идват на етапи по години. За да имаме ясна визия какво точно да влагаме в МиГ-29, ние трябва да знаем какво, в какъв обем и кога ще се придобива като нов самолет. За нещо повече, Добромир Видев. Хоризонт.